96 момчета и момичета от Шумен получиха началното си обучение по плуване. Децата имаха възможност да усвоят основни умения в различните стилове от квалифицирани треньори. Плуването е спорт, който възпитава. Не се знае човек в каква ситуация ще попадне на басейн, на море или на някакви други открити водни площи. Тук се научи, харесвам да плувам и така много ми е жал, че ще завършва тук проекта. Харесвам и защото спортуваме и развиваме тялото си. Да се развиваме органите и да бъдем здрави. Децата показаха какво са научили и се забавляваха, като демонстрираха различни техники и упражнения под командването на своя учител. Програмата „Научи се да плуваш“ е финансирана от Министерството на спорта.